Здравейте, хора! Днес правим понички. Аз съм направила всичко останало. Само сега трябва да разбъркам една смес, което не е много лесно. Надявам се да се получат. Снимам, за да ви покажа дали са се получили. Ако се получат, ще ви снимам и как се правят. Другия път само че. Сега започваме да бъркаме. Така. Трудничко е. Май ще трябва още брашно. Така, мисля, че става, само че може би ще трябва и още брашно. Малко въртя купата. Вижте за сега как се става. Как става. Да. Сега се връщам. Да, познах, че ще трябва още брашно. Винаги така спознавам, ама трябва да го пресеем. Това е задължително. Майкъл, така много съм такова изсипала. Така. Опа. Така. Ползваме всякакви уреди за пресяване на брашно. Просто за да не е на бучки смесата. Трябва да се пресее. Мале. Видео ще стане много дълго, да знаете за което. Съжалявам и ако се спре, ще има втора част, обещавам. Но ако се спре, мисля, че вече е добре. Сега ще видя клипчето и да. Така, да, познах, че трябва още малко брашно. Всеки път трябва още малко брашно. То не пише в рецептата. Не знам, не се оплаквам от рецептата, но не пише никъде. Просто. Пише си за всички останали продукти, може би жената, която прави тази рецепта, се е объркала нещо. Това видео ще стане 15 минути. Така. Още съвсем мънко. Не знам какво има на пекарите. Не знаех, вече знам. Ако прекалиш с брашното, не става. Ако не прекалиш, ако не сложиш достатъчно, пак не става. Така. Ето. Малко ще ви го изрежа. Ако гледате това видео, значи е станал горе-долу, не знам. Тестото е готово почти. Винаги добавям олио от себе си, защото много мразя да се цапам с такива неща. Не мразя, но не ми е приятно. Последвайте и харесайте за час-две.